Наистина? Айде бе, мислих, че правиш екранче, бе. Мислих, че правиш екранче, бе. Добре, добре! Жена, вади виното, имаме грозде. Вади тук бъчвите. Вади бъчвите да правим насипваме да правим вино. Човека си фана гроздето и защо не го притесняйте. Зол 253 лайка. Оп, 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 леко, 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 ма. Леко, ма, спокойно, ма. Ама леко, спокой са, ма. Спокой са, ма. Ама лекичко. Ама леко. Спокойно, леко. Жена, бъчвата. Жена, къде си? Я вие дали си вкъщи изобщо. Няма бе. Та жената е избегнала някъде, няма бъчвата. Чакай да малко такова гроздето. Сега ще оправя гроздето спокойно. Трябва да побъркаме малко гроздето. Да направим вино. Така. Така тук с паничката си бъркаме вино. Изобщо няма какво да се притесняват. Че хубаво вино стана.